Легай. Легай оттам. Чупи се и ти вади очи. Правим си път през гората. Хоша опоти хондиката. И той... Ма не, той назад не ще се връща, бе. Кръв повръща. Назад не се връща. Тук ще е гадно, батка. Кога е стръмно. На! Иди ли? Ма да варя яко, да? Тя го знам какво прави. Ма ние там, как ще ги пуснем, Ники? Те виж колко са натрупали храсти там. Къде си фърлих ръкавиците? Ще направим една пътека и само от тук. Пръм нагоре, айде. Аз май, че няма да се пробвам. Защо па? Ма не, няма да се пробвам, защото няма вадя мотор. Се пусна от тук и сега май така нагоре. Само не опусти малко някой АТВ надолу, че. Значи лучка няма как да го пусна. Не. Батка, от тука, така. Оп, и издираш точно там. Не там газ. Абе чакай, къде диниш това и горе от тука, бе? Абе го пъти това. Да, Ники е прав. Чай да махни това.